второто издание на Ден на предприемачеството. Една инициатива, която се реализира от Журналистския университет по проект модернизация на висшето образование по устойчиво използване на природните ресурси в България. Съвместен проект, който осъществяваме 5 български университета и още 7 чуждестранни университета. Целта на днешната инициатива е да се срещнем с предприемачи, хора от бизнеса, които вече са реализирали своите идеи. По време на второто издание на Ден на предприемачеството бяха обсъждани екологични и устойчиви практики в земеделието и опазването на околната среда в градски условия. Също така бе подчертана и важността на дигитализацията в съвременното предприемачество. Присъствието на тези експерти в областта спомогна за формирането на меки умения у студентите за реализация на пазара на труда, както и за развитието на предприемаческа култура. Дейностите по проекта са финансирани по оперативна програма „Наука и образование за интелигентен растеж“.